Ами продължаваме предаването с една прекрасна дама. Таня Петрова е това, журналист от Сега. Здравей, Таня, радвам се, че си при нас и честит празник. Здравейте, честит празник на всички момичета. Да. Защо всъщност поканихме Таня? Защото Таня се захвана с още една много-много любопитна тема, свързана с служебния кабинет, който се активизирал да продава държавни имоти. В края на 2022 и началото на 2023 са пуснати за продажба редица големи имоти към областните управители. Разкажи ни, как се натъкна на тази информация, за какви имоти става въпрос? Обърнаха ми внимание, че доста зачестяват решенията на Министерски съвет за преактуване на имоти. Почти на всяко заседание се преактуват имоти от публична държавна собственост в частна държавна собственост, което позволява вече с тези имоти да се оперира много по-свободно. Аз също ги бях видяла тези решения, но така не съм подозирала, че правителството може да се захване и с тази дейност, доколкото това е служебен кабинет. И всъщност и най-беглият преглед на сайта на Агенцията за публични предприятия показва наистина, че има едно много сериозно активизиране и то по отношение на големи имоти. Не съм експерт в търговията с поземлени имоти, но доколкото знам, на този пазар има глад за големи терени и всъщност държавата се явява един така апетитен продавач на големи окрупнени терени, които можем само да гадаем защо служебното правителство решило, че това внезапно трябва да му е приоритет. Има ли някъде мотиви, които се дават и на които се позовава служебната власт, за да продава? Ами няма мотиви. То всъщност това са едни от най-хубавите схеми за мене, по принцип, които могат да съществуват, защото всичко е законно. Закона не забранява да се продава частна държавна собственост, не казва кога да го правим. Това са преценки по целесъобразност. А на кого? Не казва и на кого. Съответно се провежда търгове и всичко на хартия е чисто, законно и напълно редно. За съжаление, живеем в България и при такива ударни акции винаги остава подозрението, че това е нещо предназначено за точно определени хора. Тук проблема сериозния според мен. Оставаш ли с такова впечатление обаче, когато се заровиш в документацията и в конкретните имоти, за които... Ами предстои да видим, защото по част от тези търгове още няма купувачи. По други има и се вижда при много от продажбите, че се появяват едни и същи купувачи и всъщност сделките се печелят от едни и същи купувачи. Това също не е забранено, да. Но възниква въпроса как пък така интересът към имотите винаги се оказва в едни и същи лица. Предстои да видим какво ще се случи с конкретно тези обяви. Това, което е още по-интересно, е активността на Министерство на отбраната. Огромни... В отбраната има огромни, наистина огромни терени. Става въпрос от терени от порядъка на 500 декара, 200 декара. Нали? Знаеш ли, сега като казваш Министерство на отбраната, се сещам, че в едно... По-предно народно събрание, ще изложа кое точно, но и Атака беше част от въпросното народно събрание, пък Красимир Каракачанов беше министър на отбраната и тогава имаше такива обвинения, че се продават много активно имоти на бази, част от... Ами, да, за съжаление, това са две институции, които традиционно не са много прозрачни, особено Земеделското министерство. Това е като една кутия черна, където постъпват едни огромни имоти. Какво се случва с тях оттам нататък? Как се разпореждат областните дирекции по земеделие? Трябва човек да си посвети целия живот, за да проследи какво се случва с тези имоти. Но големият въпрос остава. Това ли е работа на служебното правителство? Аз, честно казано, от много отдавна не ми се беше случило да съставям таблици с имотни сделки и да търся схеми в тях. Не ми се е случило от времената на големите заменки, която бяха. И в един момент се оказвам сюрпризирана от необходимостта пак да сортираме и да следим голям брой имотни сделки. И наистина много лошо впечатление остава. Не знам дали някой ще коментира. Така са преценили, така са направили. Просто си личи активността в тази посока. Зарових се в твоята разработка и има нещо много любопитно, което все още не сме обсъдили в този разговор и то е на каква оценка се продават тези имоти. Тоест да поговорим за цената. Доколко апетитни и достъпни са като цена тези имоти?
Ами има някои имоти, при които цената изглежда нормално на фона на пазарни, други пазарни сделки, но има имоти, които са наистина буквално смешни. Много е показателен случай, един голям терен в Пловдив от 800 декара. Там продажната цена, стартовата на търга, беше пусната на 30 стотинки на квадратен метър. Това няма такава цена, просто това е, наистина е смешно. Още повече, че става въпрос за много голям укрупнен терен. Да, в Пловдив. Пловдивско, нали, областният управител на Пловдив се разпорежда с този имот. Тази продажба е спряна заради пропуски, според официалното решение, заради проблеми с указанията за конфликт на интереси и също така заради неоточнени защитни зони. Тя попада в защитена зона. Но така или иначе е очевидно желанието това нещо да бъде продадено и то евтино. Другото, което е странно, защо този огромен имот е в патримониума на областния управител сам да се разпорежда с него. Те имат право да продават сами имоти с данъчна оценка под 10 000 лева. Това е много голям терен и ми е много странно защо му е ниска данъчната оценка, толкова ниска. Знаем, че данъчните оценки по принцип изостават от реалните пазарни цени, но тук ми се струва прекалено голямо изоставането. Освен многото продажби, впечатление при някои имоти прави скорошното им актуване. Какво точно говорим тук? Ами, това са имоти, които са съществували, съществуват физическото, в пространството, но нямат акт за собственост. Или нямат, или са прехвърлени наскоро от някоя друга институция и трябва да се актуват наново. Имота в Пловдив е точно такъв. Този голям терен е бил дарен на община Садово, която е трябвало да прави ловен парк на него, но общината не се е справила и го връща обратно на държавата. Държавата получава този имот, актува го в края на миналата година и веднага го предлага за продажба. На мен винаги, когато има такива бързи действия, защото държавата не е толкова бърза в Остава съмнението, че някой има интерес към него и се бърза да се... То просто прилича на нещо подготвено за някого. А ще разберем ли кои са купувачите? Тази информация би следвало да бъде публична в някакъв момент, когато приключат търговете. Ще разберем. 16 всъщност планираните търгове, които остават, нали така? Да, има 16 на областни управители, 13 големи търга, които са на по-големи, на по-скъпи имоти, които се провеждат от самата агенция. Тоест, говорим за едно 30 търга предстоящи. Има и доста приключени търгове. Ще разберем къде са отишли имотите. Други въпроси, дали ще имаме сила да ги проследим всичките връзки, които се правят, защото не е трудно да се прикриеш в тези времена. Да, в разработката си загатваш и за купувачите, но и също физическо лице, купил от областния управител на Бургас 4 опита, пуснати за продажба в Карнобат. Цитирам конкретната статия в сега. Така че ще бъде интересно наистина да се проследи това. Доколко е възможно, абсолютно си права, е съвсем друг въпрос. Аз съм сигурна, че ще опиташ обаче. Да, аз вече пробвах. То не е толкова трудно да се проверят фирмите. Просто хората, които се занимават с схеми, се научиха да се крият. Това е. Да. Извода от това какво е? Всъщност прецедент ли е? Пак да кажем, привидно няма нещо незаконно. Всичко е в рамките на закона. Ами честно казано, според мен не е работа на служебното правителство да продава земи в такива големи обеми. Просто не е редно. Служебното правителство има други функции. Можем само да политическата класа може да се сърди на самата себе си, че го остави толкова дълго време да управлява и да върши неща, които всъщност не са негова работа. За първи път ли се натъкваш на нещо такова? Ами да, от служебен кабинет, от служебен кабинет, да. Аз се изненадах и от сериозното кадруване, не го очаквах, но просто в този служебен кабинет на Гълъб Донев наистина почна, служебното правителство почна с кадруване. Това е истината. Оптимист ли си за предстоящата кампания, да се възползвам от възможността да те попитам и това? Ами, мисля, че ужасно много досадиха партиите с твърденията, че търсят приоритети помежду си, общи допирни точки. Не знам как ще убедат избирателите, че всъщност това стои в основата и на кампанията, и на течащите политически протести. За съжаление, вече никой не иска да слуша за никакви приоритети, за никакви общи точки, за никакви най-малки знаменатели. Чудя се дали дейността на служебния кабинет ще помогне на формациите, на партиите да започнат да си говорят и да създадат някакво мнозинство, само и само да няма служебна власт, а да има някаква редовна власт. Какво мислиш?
Ами, мисля, че на всички му мръзна да ни управлява служебно правителство, но не мисля, че служебното правителство помага. Мисля, че даже пречи в някои случаи и че се създават предизборно също изнервяния и така ситуации, ударящи точно определени партии. По-скоро се чуя дали няма да се своеобразна мотивация за политиците, които ще влязат в 49-то Народно събрание, да се умеят да управляват относително стабилно поне за няколко месеца, защото за всички е ясно, че една част от формациите вече гледат към местния вот и евентуално провеждане на поредни предсрочни парламентарни избори. От политически наблюдатели учувам това, че залогът е местния вот и почти сигурно е, че няма да се случат нещата. Ами те залозите си ги разпределят помежду си, обаче забравят, че накрая думата е при хората. Аз очаквам много сериозен дял на хората, които не подкрепят никого на тези избори да се появят. И от толкова много разпределяне на залози, накрая политическата класа ще бъде изненадена сериозно. Това е моята прогноза. От неочаквани политически явления. На улицата. Социално напрежение не знам дали ще се появи. След цялата тази инфлация нямаме, виждате, никаква реакция. Хората като че ли са страшно претръпнали. Но аз очаквам политически изненади. Политически изненади. Да. В смисъл? В смисъл на резултати, които те са силно подценени, на странни настроения сред хората, на избояване на отделни партии. Просто това, което се случва, има цена. И също така темата с президентската република въобще не е невинна. Референдумите, които се случват, така организират, не са невинни. Защото нагласа в политическите формации на практика няма за нещо такова. А за да се случи, трябва доста сериозни действия. Ами да, те имат нагласа да управляват, но не успяват вече втора година. Някакси наивно да си мислят, че хората остават апатични към тяхната неспособност да сформират правителство. Напротив, настроенията се променят в хората и в един момент ще бъдем изненадани от една много по-радикализирана общност, отколкото те очакват. На мен ми е много любопитно да видя колко човека ще излязат да гласуват на тези избори. И колко от тях ще гласуват с не подкрепям никого, защото имахме почти една цяла парламентарна група на предишните избори. 3,6%, ако не се лъжа, отидоха до урните от всички гласуващи и зачеркнаха не подкрепям никого. Ами аз мисля, че сега ще са повече, защото има много хора, които не желаят гласовете да им се преразпределят заради ниска избирателна активност. Т.е. ще отидат до изборните секции и няма да подкрепят никого. Познавам лично такива хора. При предния вод не съм имала много познати, които декларират, че това ще бъде поведението. Понеже много си говорим през последните месеци, не само седмици, не само покрай организацията на тези избори, за доверието в изборите и в изборния процес, защо избирателите трябва да гласуваме? Всички ние защо трябва да гласуваме? Ами, защото това е основата на живота ни, на начина по който се случат нещата, на претенцията ни да очакваме нещо от държавата, в която всички заедно живеем. Уви, не се получават нещата. Една глупава политическа криза вече втора година, докато държавата обеднява, става мърлява и хората се обезверяват. Таня, благодаря си, че беше за пореден път гост в нашето предаване. Винаги е удоволствие да се разговаря с теб. И ще те поканим отново. Сигурна съм, че няма да пуснеш тази тема, свързана с продажбата на държавни имоти от страна на служебния кабинет. И ти пожелавам един хубав празничен ден на фона на всичко около нас. И разбира се, ако мога да завърша и с последно изречение от това, което ти каза, да, смисъл е да отидам да гласуваме, защото след това всъщност да видим нашия избор там, а да не, как да кажа, да не псуваме от дивана, докато гледаме новините. Да, повече музика образно днес. Казано. Повече музика днес. Може и танци, нищо, че е сряда. Продължаваме с реклама, уважаеми зрители, и се връщаме обратно тук, защото ще си говорим за още един наболял проблем. Здравно неосигурените са почти 2 милиона и 140 хиляди. Данните са на Националната агенция по приходите. Как ще се справяме с този проблем и какви са финансовите затруднения на болниците при лечението на такива хора? Всичко това предстои.